Знаехте ли, че на Земята съществува място, известно като Вратата към Ада? Кратер, който гори вече над 50 години без да угасне. Или че има точка на планетата, където падат толкова мълнии, че нощта изглежда като ден от толкова ярка светлина. А също и, че има червен водопад, който тече от леда в Антарктида. Сякаш самият глечер кръвоточи неуморно. Нашата планета приютява места с крайни условия, кътчета, които изглеждат като от друг свят, където природата предизвиква представите ни за възможното. Днес ще откриете 35 географски факта за най-екстремните места на Земята. Реални сцени, които разкриват докъде стига невъзможното. Започваме с номер 35. Селото, където слънцето не залязва в продължение на 4 месеца. В Лонгиербиен, най-северното постоянно населено място на планетата с над 1000 жители, слънцето не потъва под хоризонта от края на април до края на август. Но истинският екстрем не е само слънцето на полунощ, а неговият антипод. От края на октомври до средата на февруари полярната нощ потапя града в почти пълна тъмнина за повече от 100 последователни дни. През този период слънцето не изгрява нито за минута, а единствената естествена светлина идва от луната, северните сияния и синкавото отражение на арктическия лед. Този радикален светлинен цикъл има измерими ефекти върху психологията и биологичния ритъм на малко над 2000 жители. Властите дори регулират употребата на оръжие. Извън градската част е задължително носенето на пушка заради наличието на бели мечки, които са в по-голям брой от хората в архипелага. Освен това, градът приютява Световната банка за семена, разположена в изкопана близо планина, подготвена да издържи ядрената война и топенето на пермафроста. Малко места в света се подчиняват толкова категорично на географията в ежедневния живот. 34. Най-отдалеченото обитаемо място на планетата. В средата на Южния Атлантик се намира Единбърг на Седемте морета. Единственото селище в британския архипелаг Тристан да Куня. Намира се на повече от 2400 км от най-близкия бряг в Южна Африка, което го превръща в най-отдалеченото постоянно населено място на света. Няма летище. Единствената връзка е кораб, който пътува близо седмица от Кейптаун и осъществява само няколко рейса годишно. Впечатляващо е, че цялата общност, по-малко от 300 души, произлиза от едва няколко основни заселници от 19 век. Това е довело до генетична концентрация, при която определени фамилии доминират почти цялото островно население. През 1961 година вулканично изригване наложи пълна евакуация на населението в Обединеното кралство, но по-голямата част избра да се върне 2 години по-късно на своя активен вулкан, предпочитайки крайната изолация пред градски живот. Географски погледнат 33. Пътят, който пресича най-студеното обитаемо място. В отдалеченото селище Оймякон в източен Сибир през 1933 година беше измерена официална температура от минус 67,7 градуса по Целзий, една от най-ниските регистрирани някога в постоянно обитаемо място. Но по-малко известен факт е, че Земята остава толкова замръзнала, че телата не могат да се погребват, без предварително да се пуснат огньове с часове, за да омекоти пермафроста. Ежедневният живот зависи от постоянно работещи двигатели, за да не се превърнат превозните средства в безполезни ледени блокове. Единственият важен път е наречен Пътят на костите, частично построен с принудителен труд по време на сталинската епоха. Под асфалта и чакала лежат хиляди затворници, загинали по време на строежа му. През зимата дишането замръзва във въздуха и образува видими кристали, а миглите могат да бъдат залепени от лед. Тук студът не е просто сезон, той е постоянно географско условие, което формира всеки аспект от съществуването й. 32. Най-сухата пустиня, по-суха от въображението. В сърцето на пустинята Атакама има зона близо до град Калаама, където не е регистрирано измеримо количество дъжд в продължение на над 400 години според палеоклиматични изследвания. Има сектори, в които почвата е толкова суха, че химически наподобява тази на Марс. Причина, поради която НАСА е тествала там уреди, предназначени за космически мисии. Някои метеорологични станции са регистрирали десетилетия без и капка дъжд. Истинският екстрем е, че въпреки абсолютната суша, под повърхността има водоносни хоризонти и микроорганизми, които оцелява в предели на възможното. При изключителни зори, тъй наречената каманчка, морска мъгла, донася единствената налична влага, позволявайки ендемични видове да цъфтят почти чудотворно. Това е място, където животът се крепи на най-малките капки вода, оспорвайки обичайното разбиране за обитаемост.
31. Островът, който изчезва и се появява в Япония. В японския архипелаг малкият остров Аошима е известен със свръхпопулацията на котки, които значително надхвърлят количеството хора. Но екстремното не е само в котешкия превес, а в уязвимостта на острова. С дължина от едва няколко стотин метра и липса на значима инфраструктура, той напълно зависи от ферибот, който може да бъде отменен поради лошо време в продължение на дни. Крайната възраст на човешкото население, с много по-висока средна възраст от националната, води острова до ръба на пълно изоставяне. Ако последните жители напуснат, Аошима може да се превърне в едно от малкото места в света, където въведен вид доминира територия без постоянно човешко присъствие. Това е микрокосмос, в който островната география и изолация са обърнали обичайната иерархия между хората и животните. 30. Езерото, което може да превърне животни в камък. На север в Танзания се намира езерото на Трон, чието води могат да достигнат pH на 10,5 поради висока концентрация на натриев карбонат и други вулканични минерали от близкия Олдуиньо Ленгай. Тази екстремна алкална среда може да калцира животните, умрели във водите му, запазвайки ги в почти скулптурни пози. Въпреки това, езерото е главното размножително място на милиони джуджестите фламинги, които са развили уникални адаптации, за да оцелеят в тази корозивна среда. Техните специализирани крака и кожа издържат на фаталната за други организми химия. Това е брутален пример как среда с екстремна химия може едновременно да бъде специализиран екологичен резерват. 29. Градът, който потъва по-бързо от Венеция. Въпреки че Венеция е известна със своето потъване, части от Джакарта се спускат с много по-бързи темпове, като някои райони са пропаднали с над 25 см годишно през последните десетилетия. Масивното изтегляне на подпочвени води е предизвикало квартали, които сега се намират няколко метра под морското равнище. В северната част на града някои райони вече разчитат на гигантски диги, които да не ги потопят постоянно. Ситуацията е толкова критична, че индонезийското правителство започна строителството на нова столица на остров Борнео. Джакарта не само се сблъсква с глобалното покачване на морското ниво, но и със собствен биогеоложки колапс, предизвикан от човешка дейност, превръщайки я в един от най-екстремните урбанистични експерименти на планетата. 28. Най-дълбокото място в океана, в западната част на Тихия океан, Марианската падина, приютява най-дълбоката известна точка на земната кора – Abyss Challenger, достигащ почти 11 000 метра под морското равнище. Натискът на дъното превишава атмосферен с хиляди пъти, достатъчно да смаже конвенционална подводница като кутия. Въпреки тези условия са открити форми на живот, адаптирани към пълна тъмнина и температури близки до замръзване. През 2012 година режисьорът Джеймс Камерън се спусна сам до дъното в специално проектирана капсула. Там долу, в хадалната зона, географията спира да прилича на земна и се превръща в чужд свят, скрит под километри вода. 27. Вулканът, който гори без да угасва. В кратера Дарваза в Туркменистан горящият огън свети от 1971 година. Известен като вратата към Ада, огромният кратер се е образувал, когато съветска сонда пропаднала над газова пещера. За да се предотврати изпускането на отровен метан, инженерите го запалили, мислейки, че огънят скоро ще угасне. Повече от 5 десетилетия по-късно, пламъците продължават да изгарят подземния газ. Нощем оранжевата светлина осветява пустинята Каракум, създавайки почти апокалиптичен пейзаж. Това е едно от малкото места в света, където геоложко-промишлен инцидент се превърна в постоянно пламтящо явление, видимо от километри. 26. Летището, където кацането е хазарт. На карибския остров Синт Мартен международното летище Принцеса Юлиана има едно от най-ниските снижавания преди кацане в света. Търговските самолети минават само на няколко метра над плажа Макху преди да докоснат пистата, създавайки въздушни пориви толкова силни, че могат да изхвърлят хора назад с няколко метра. Пистата е сравнително къса за големи самолети, което налага пилотите да правят изключително прецизни маневри над морето. Всяко кацане се превръща в публично шоу, където туристите се държат за огради, за да усетят мощта на реактивните двигатели. Тук островната география и липсата на пространство превърнаха летището в едно от най-екстремните и рисковани места за гражданската авиация.
25. Реката, която ври в сърцето на джунглата, в амазонската джунгла на Перу, близо до град Пукакяпа, има приток на река, наречен Шанай Тимпишка, чиято вода може да достига температури до 86 градуса по Целзий. В продължение на векове това беше индианска легенда, докато научни изследвания не потвърдиха, че на някои участъци топлината е достатъчна да убие малки животни, случайно попаднали във водата. Най-впечатляващото е, че тя не се намира близо до активен вулкан, който обикновено би обяснил геотермална аномалия от такъв мащаб. Топлината идва от дълбоки геоложки разломи, които позволяват на подпочвените води да достигнат екстремни температури преди да изплуват на повърхността. В някои участъци постоянна пара се издига над джунглата, създавайки гъст и призрачен микроклимат. Това е една от малкото реки на планетата, където опасността не идва от течението или хищници, а буквално от врящата вода посред джунглата. 24. Градът, построен върху токсично езеро, столицата на Мексико, Мексико Сити, е издигната върху останките на древното езеро Тексоко. Екстремното не е само произходът му от езерна долина, а меката, водонаситена почва, която причинява потъване на някои зони с над 40 см годишно. Метрополитанската катедрала, например, се наложи да бъде стабилизирана след явна наклоненост, причинена от диференциално слягане на почвата. Проблемът се усложнява от огромната консумация на подпочвени води, което ускорява потъването. Под асфалта има глинести слоеве, действащи като гигантски гъби, които бавно се компресират. Това е мегаполис с над 20 милиона жители, буквално разположен върху нестабилни утайки, някога дъно на езеро, което я прави една от най-геоложки крехките градски среди в света. 23. Природната граница, разделяща два океана. На южния край на Чили, Нос Хорн бележи мястото, където Атлантическият и Тихият океан се срещат с легендарна бурност. Теченията, ветровете и липсата на континентални прегради позволяват на вълните лесно да надвишават 10 метра височина. В продължение на векове мястото беше считано за най-опасния морски проход на планетата. Преди откриването на Панамския канал, хиляди моряци рискуваха живота си, преминавайки тези ледени води. Екстремното е, че и днес плаването там изисква сблъсък с един от най-непредсказуемите климати в света, където в рамките на няколко часа могат да се съчетаят електрически бури, ураганни пориви и кръстосани вълни. Това е природна географска граница, която е определяла търговски маршрути и морски трагедии през поколения. 22. Мястото, където земята се разкъсва на две. В района Афар, Етиопия, пустинята Далоу е в една от най-активните тектонски зони на планетата. Там се срещат три континентални плочи, които бавно се разделят, създавайки видими цепнатини на повърхността. През 2005 година внезапно се отвори пукнатина от над 50 км, знак, че африканският континент се фрагментира. Освен тектонската си активност, Далоу притежава някои от най-високите средногодишни температури, регистрирани в обитаеми места, над 34 градуса по Целзий средно за цялата година. Неговите киселинни езера с флуоресцентни цветове съдържат високи концентрации на сол и сяра, които правят пейзажа да изглежда извънземен. Това е буквално прозорец към геоложкото бъдеще на Земята. 21. Глечерът, който се движи напред вместо да се оттегля. Докато повечето глечери в света се свиват, глечерът Перито Морено, намиращ се в националния парк Лос Гласиарес, има почти изключително поведение. Разположен в аргентинска Патагония, този ледников гигант не само не се оттегля съществено, но на регулярни цикли напредва и запушва ръкава Рико на езерото Аржентино. Когато налягането на натрупаната вода стане твърде голямо, ледът се срутва с впечатляващо природно шоу, образувайки арки, които се срутват с гръмове, които могат да се чуят на километри. Този динамичен баланс го прави ледникова рядкост на глобален фон на ускорено топене. Това е едно от малкото места, където ледът все още оспорва преобладаващата тенденция на глобалното затопляне. 20. Най-недостъпният остров на планетата. В Южния Атлантик се намира остров Буве, зависима територия на Норвегия, считан за най-отдалечения остров в света, почти изцяло покрит с лед, той няма постоянно население. Крайбрежието е толкова стръмно, че слизането на брега е изключително трудно, дори при благоприятни условия. Най-загадъчното е, че през 1964 година там беше намерена изоставена спасителна лодка без следи от обитателите си. Мистерия,
която никога не бе разрешена. Географски изолирана от хиляди километри открит океан, Бове олицетворява крайната точка на земното уединение. Замръзнал вулканичен камък, изгубен в едно от най-неприятелските морета на планетата. 19. Най-ниската точка на сушата. На брега на Мъртво море между Израел и Йордания се намира най-ниската точка на издигнатата земна повърхност. Над 430 метра под морското равнище. Солеността на водата е почти 10 пъти по-голяма от тази на океаните, което позволява лесно плаване на повърхността. Но екстремното не е само в отрицателната височина, а в това, че нивото на водата бързо спада заради отклоняването на реките, които го захранват. Това е довело до появата на огромни пропадания, които внезапно се отварят по бреговете, поглъщайки пътища и палми. Това е пейзаж, който не само е най-ниската точка на планетата, но и преживява драматични промени. 8 на 10. Горящата подземна гора. В щата Пенсилвания, градчето Централия гори под земята от 1962 година заради пожар в минна галерия, който не беше изгасен никога. Въпреки евакуирането на повечето жители, огънят е активен и може да продължи векове. Земята отделя токсични газове и пара през пукнатини, които пресичат изоставени пътища и градини. Подземната температура е толкова висока, че някои зони стават нестабилни. Централия е екстремен пример за това как човешка намеса може трайно да преобрази географска среда, превръщайки град в пушещ призрачен пейзаж. 7/16. Най-вятърното обитаемо място в света. В източната Антарктида научната станция Комантуелт Бей е известна с регистрирането на някои от най-силните ветрове, измервани някога на земната повърхност. Катабатичните пориви често надминават 240 км в час, задвижвани от студен и плътен въздух, спускащ се от вътрешността на континента. Тези условия правят поддържането на инфраструктура особено трудно. Постройките трябва да са изградени да издържат на постоянни сили, сравними с продължителни урагани. Това е средище, където вятърът не е случайно явление, а постоянна характеристика, която определя пейзажа и ограничава човешкото присъствие до минимум, наложен от науката. 5 на 10. Най-високата планина, измерена от истинската й основа. Въпреки че връх Еверест е най-високият над морското равнище, вулканът Мауна Кеа в Хавай е по-висок, ако се измери от истинската му основа на морското дъно на Тихия океан. От морското дъно до върха Мауна Кеа достига над 10 200 метра височина, което го прави най-високата планина в абсолютни величини. Проблемът е, че над половината от нея е под вода, което тотално променя представата ни за това какво означава най-висока планина. Екстремното не свършва до тук. Върхът на почти 4200 метра над морското равнище може да бъде покрит с сняг на екватора, докато подводната му основа почива в абисална тъмнина. Освен това, колосалното тегло на вулкана буквално деформира земната кора под него, потапяйки острова с няколко хиляди метра. Това е гигант, който не само стъпва към небето, а и натиска земята надолу заради тежестта си. 4 на 10. Мястото, където никога официално не е валяло. В сухите долини на Макмърдо в Антарктида има зони, в които няма регистрирани значими валежи от почти 2 милиона години. Тези долини, защитени от планини, блокиращи влагата и отнесени от силни катабатични ветрове, са толкова аридни, че снегът, който пада в близките райони, всъщност се изпари още преди да се утаи. Това е едно от най-близките до Марс среди по планетата. Изумително е, че въпреки тези условия под леда са открити хиперсолени езера, които остават течни дори при екстремно ниски температури. На някои места ръждясалото желязо оцветява леда в червено, образувайки водопади, наподобяващи кръ. Това е толкова изолиран и краен екосистем, че учените го изследват като модел за това как микроорганизми биха могли да оцелеят в други светове. 3 на 10. Селото, което живее на над 5000 метра височина. В андийския регион на Перу се намира Ла Ринконада, считано за най-високото постоянно населено селище в света, разположено на повече от 5100 метра над морското равнище. На такава височина концентрацията на кислород е приблизително наполовина на тази в равнината, което прави дори прости задачи, като да се изминат няколко метра, предизвикателство за неподготвени. Въпреки това, хиляди хора живеят там, привлечени от златодобива, в изключително тежки условия, без официална канализационна система и с температури често под нулата.
Човешкото тяло трябва да произвежда повече червени кръвни телца, за да компенсира кислородния дефицит, което увеличава риска от сърдечно-съдови проблеми. Това е място, където ежедневното оцеляване означава постоянно сблъскване с хипоксия на върха на обитаемия свят. 12. Най-дълбоката изучена пещера. В масива Арабика в Абхазия се намира пещерата Верьовкина, която спуска повече от 2200 метра под земната повърхност, ставайки най-дълбоката известна пещера в света. За да достигнат до най-ниската й точка, спелеолозите трябва да се спускат дни наред през тесни проходи, вертикални шахти и затънали сифони в напълно тъмна среда с температура малко над нулата. В дъното са намерени микроскопични форми на живот, адаптирани към налягането и пълната липса на светлина, както и подземни езера, изолирани хилядолетия. Всяка експедиция изисква логистика, сравнима с полярна мисия, с подземни лагери на над километър дълбочина. Това е буквален слизане към недрата на планетата, където светът на повърхността спира да съществува. 11. Точката, където се срещат 4 държави в един ъгъл. В Южна Африка има почти сюрреалистична географска точка, известна като Кватрифинио Казунгула, където границите на Замбия, Зимбабве, Ботсвана и Намибия се срещат в много ограничено пространство на брега на река Замбези. Дълго време имаше дебати дали наистина 4-те държави споделят една точка или има малки разделителни участъци, предизвикващи дипломатически спорове и противоречиви карти. Днес международен мост пресича тази тясна речна ивица, свързващ Замбия и Ботсвана на място, където само на няколко метра започват другите две държави. Това е място, където политическата абстракция на границите се материализира в буквално няколко квадратни метра, показвайки, че географията не определя само природни крайности, но и човешки граници, концентрирани в почти невидим кът от картата. Не забравяйте да се абонирате и да дадете харесване, за да продължите да научавате невероятни факти за всеки ъгъл на нашия изключителен свят. 10. Най-добре е запазеното ударно кратеро на планетата. В пустинята на Съединените щати, в Аризона, се намира метеорният кратер, почти перфектен белег с диаметър 1,2 км, причинен от сблъсък на желязен метеорит преди около 50 000 години. Изумително е, че кратерът е толкова добре запазен, че изглежда като скорошен, въпреки че е възникнал, когато хората едва са започвали да се разселват из американския континент. Метеоритът е пътувал с над 40 000 км в час и е освободил енергия, еквивалентна на няколко съвременни ядрени бомби. За разлика от други кратери, ерозирани с времето, сухият климат е съхранил ясно очертанията му. Вътрешните стени показват геоложки слоеве, изложени като страници, изтръгнати от историята на Земята. Кратерът е бил толкова полезен за науката, че е служил като тренировъчно поле за астронавтите от програмата Аполо, които са практикували техники за изследване преди полетите до Луната. Това е едно от малкото места, където ясно може да се види космическата сила, която все още заплашва нашата планета. 9. Морето, което създава призрачни облаци посред пустинята. По крайбрежието на Намибия, пустинята Намиб се среща с Атлантическия океан в изключителен феномен, създаващ гъсти мъгли сред нагорещени дюни. Тази мъгла, предизвикана от студеното течение на Бенгела, навлиза в сушата като това, което моряците наричали векове наред крайбрежие на скелетите. Място, където безброй кораби са заседнали, неспособни да се ориентират в мъглата. Изключителното е, че тази мъгла е основният източник на вода за много организми в пустинята. Специализирани бръмбари се изкачват на върховете на дюните при изгрев и насочват телата си да кондензират микрокапки върху своите черупки, които след това се стичат до устата им. Това е екосистема, където океанът не носи дъжд, а пара и където оцеляването зависи от улавянето на влага, задържана във въздуха. 8. Най-сухото обитаемо място в Европа. В югоизточна Испания, в провинция Алмерия, е пустинята Табернас, считана за единствената истинска пустиня в Европа. Там годишните валежи могат да паднат под 250 мм, създавайки сух пейзаж, използван за множество класически уестърн филмови продукции. Изумително е не само оскъдността на дъждовете, но и крайната ерозия, която е изваяла сухи каньони и ландшафти, наподобяващи югозападните Съединени щати. Понякога силни бурни дъждове могат да превърнат сухото корито в мощна река за минути, създавайки силен контраст между продължителна суша и внезапни наводнения.
Това е европейско място, където климатът разрушава типичното възприятие за зелена и влажна Европа. Седми, най-високия водопад в света. В сърцето на Венецуела, в национален парк Канаима, пада ангелският водопад от общо 979 метра височина. Най-екстремното е, че основното свободно падане надвишава 800 метра, което кара много от водата да се разпадне на мъгла, още преди да докосне земята, превръщайки се в плаващо облаче, видимо от километри. Водопадът започва от върха на Тепуй, плата с вертикални стени, които са от най-древните геоложки образувания на планетата. По време на сухия сезон, потокът може драматично да намалее, правейки водопада да изглежда, сякаш изчезва във въздуха. Това е спектакъл, където вертикалността е такава, че водата буквално се превръща в мъгла преди да завърши своето спускане. Шести. Най-активният вулкан в Европа. На италианския остров Сицилия се издига връх Етна, един от най-активните вулкани на планетата. С честота на изригвания от древногръцката античност насам, неговата активност е толкова постоянна, че периодично променя собствената си височина чрез натрупване на лава и частични срутвания. Изненадващото е, че въпреки този постоянен риск, хиляди жители живеят по склоновете му, възползвайки се от изключително плодородните почви, образувани от вулканична пепел. През зимата е възможно да се карат ски по заснежените му склонове, докато пушеци излизат от кратера. Това е крайна форма на съжителство между хора и непредсказуема геологична сила, която определя ландшафта от хилядолетия. Пети, най-голямата пустиня на света е ледена. Макар много да свързват думата пустиня с пясъчни дюни, най-голямата на планетата е Антарктида. Технически тя е полярна пустиня, тъй като получава по-малко годишни валежи от Сахара в широки вътрешни региони. На някои места в антарктическия плата снегът, който се трупа, се равнява на само няколко сантиметра вода годишно. Екстремното е, че ледът достига повече от 4 км дебелина, съдържайки близо 70% от сладката вода на планетата. Под тази огромна маса има цели планини, езера и планински вериги погребани. Това е тиха пустиня, където студът и сухата среда са толкова интензивни, че дори бактериите се борят да оцелеят. Четвърти, най-гореща регистрирана точка на Земята. В долината на смъртта в Съединените щати през 1913 година е регистрирана температура от 56,7 градуса по Целзий в ранчото Фърнъс Крик, считана дълго време за най-високата официално измерена на планетата. Съчетавайки надморска височина, подморското равнище, сух въздух и планини, които задържат топлината, се образува истинска природна пещ. Почвата може да достигне много по-високи температури от въздуха, достатъчни да причинят сериозни изгаряния при продължителен контакт. През лятото пейзажът изглежда да трепти усред постоянни миражи. Това е място, където горещината не само създава дискомфорт, а може да се превърне в смъртоносна заплаха за недооценилите нейната интензивност. Трето, най-малкият обитаем остров в света, в щата Ню Йорк, върху река Свети Лоренс, се намира островът Just Room Enough, считан за най-малкият обитаем остров на планетата. Той има точно толкова място, че да побере къща, дърво и малко открито пространство, напълно заобиколени от вода, само на няколко метра. Когато нивото на реката се повиши, земята може частично да бъде залята, карайки къщата да изглежда като плаваща. Екстремното тук не е климат или надморска височина, а размер. Това е демонстрация докъде може да се сведе понятието обитаем остров до абсолютния минимум. Второ, най-влажното място на планетата. В индийския щат Мегхалая се намира Маусинрам, известен като мястото с най-високи средни годишни валежи в света. Там могат да падат повече от 11 000 мм дъжд годишно, концентрирани главно през мусонния период, когато облаци, натоварени с влага, удрят хълмовете Хаси. Къщите са пригодени с наклонени покриви и засилени конструкции, за да издържат почти непрекъснати дъждове с месеци. Пътищата могат да се превърнат в потоци в рамките на часове. Това е среда, където доминиращият звук по-голяма част от годината е непрекъснатото удряне на капките дъжд върху земята и покривите.
Първи, най-дълбоката достъпна точка на земната повърхност на сушата. На брега на Мъртво море, по-точно на Йорданския му бряг, се намира най-ниската точка на сушата, до която може да се пристъпи без да се потопиш в океана, на повече от 430 метра под морското равнище. Тази депресия е част от голямата рифтова долина, тектонска цепнатина, която преминава през Близкия изток и Източна Африка. Невероятно е, че солеността там е толкова висока, че почти няма макроскопичен живот във водите, а въздухът, по-плътен заради допълнителното налягане, съдържа леко по-висока концентрация на кислород в сравнение с по-високите терени. Това е място, където тежестта на географията се усеща буквално. Стоите в най-ниската точка, до която можете да стигнете, без да напускате сухата земна повърхност. След като открихте тези 3 сет и 5 екстремни географски факти за нашата планета, кажете ни, кой ви се стори най-впечатляващ? Оставете своя отговор в коментарите и нека видим колко от нас избират същия. А когато говорим за избор, най-добре направете така, че да гледате видеото на екрана. Така заедно ще станем истински експерти по география и винаги ще имаме какво да разкажем. Но преди да си тръгнете, не забравяйте да се абонирате и да дадете харесвам, за да продължим да учим заедно. Ще се видим във видеото.